Библиотека Православно християнче представя. Архимандрит Серафим Алексиев. Архимандрит Серафим е многообичен български ярей, богослов, духовен писател и поет, оставил изключително богато и вдъхновено духовно и научно наследство. Роден е на 25 февруари 9 март 1912 година в Горно Броди, Серско Македония, със светско име Стоян Георгиев Алексиев. След години на учение в Софийската духовна семинария и в Старокатолическия богословски факултет в Берн, Швейцария, преподава в продължение на десетилетия в Пловдивската и Софийската духовни семинарии, а от 1960 до 1969 година и в Духовната академия Свети Климент Охридски в София, където е доцент в катедрата по догматическо богословие. На 3 февруари 1940 година приема монашество с името Серафим в чест на преподобни Серафим Саровски, когато той дълбоко почиташе през целия си живот и на когото посвети по-късно една от най-любимите книги на българските православни читатели Свети Серафим Саровски, многократно преиздавана у нас. Преломен момент в живота на младият монах е сближаването му с пребиваващия в България руски архиепископ Серафим Соболев. От него той възприема живото чувство за православна вяра и тънък усет за духовен живот, които той впоследствие сам преподаваше на многобройните си духовни чада. На Благовещение 1943 година той бе ръкоположен за иеромонах и започва своята душеполезна пастирска дейност на самоотвержен изповедник, която продължи в течение почти на половин век. След двугодишно служение като протосингел при Сливенската митрополия, отец Серафим бива възведен в сан архимандрит през януари 1947 година и преместен на длъжността началник на културно-просветният отдел при Светия Синод в София. В това тежко за църквата време архимандрит Серафим неведнъж доблестно защитаваше православната вяра. На новата длъжност той разви неуморна дейност като организатор на пастирски курсове за свещеници, като вдъхновен проповедник в своите беседи, които редовно изнасяше, и като автор на множество статии и по-обширни трудове. Най-важните от тях са «Нашата вяра, катехизис», «Нашата надежда, беседи върху блаженствата» и «Нашата любов, беседи върху десетте Божии заповеди», както и брошури на духовно-нравствени теми «Гордост и смирение», «Връжда и помирение», «Смисълът на страданията», «Самозваните съдници», «Болна и здрава мистика», «Забравеното лекарство» и други. Архимандрит Серафим притежаваше също така рядък поетически дар, който се изрази в множество стихотворения и поеми, поместени в църковни издания, както и в две стихосбирки «Прозрения» и «Песни за живота и смъртта». Поради несъгласие с календарната промяна и с членуването на Българската православна църква в Световния съвет на църквите, през 1969 година архимандрит Серафим преустановява преподавателската си дейност и се оттегля в манастира Покров Богородичен в квартал Княжево край София. В него той остава до края на живота си, като продължава пастирската си дейност и създава още много трудове. Особено много внимание и сили посвети архимандрит Серафим през последните години на живота си на задълбочената критика на екуменизма като богопротивна и душегубна ерес, разяждаща Христовата православна църква в наши дни и подкотвяща пътя на идващият антихрист. Последният заветен труд на архимандрит Серафим «Православие и екуменизъм» излезе от печат само 3 седмици преди неговата кончина, последвала на 13-26 януари 1993 година. С този си труд архимандрит Серафим увенча своята богата духовно-писателска дейност.